Иха от едното към другото, от трагедията към комедията. Памбос Агапио е основател и главен организатор на Los Pambos Events, международна танцова организация. Памбос е тук. Здравей, приятелю! Здравей, Ники, дами и господа, здравейте на всичките. Ники, за мен е чест и удоволствие, че съм тук. Чакай, в България всеки водещ казва на другия, че приятел. Не. Аз приятел ли съм ти? Значи, аз да ти кажа колко си ми приятел. Ти си, не си само приятел, ти си един от най-първите хора, нали, които са повярвали в мене, защото аз дойдох вече, имам 30 години, тази година правя 30 години, 96-та година и някъде 98-ма, когато отворих вратите Памбос Dancing Center, дами и господа, Ники беше първият човек, всъщност, който ми даде да дойда тук на радиото, да ми вземеш интервю 98 някъде. Никой не ме познаваше тогава. Колко съм бил смотан, каква грешка съм направил да те поканя. И ти повярва в мене и дойдох тук, направихме интервю и след това, нали, почнаха телевизии, почваха другите неща, но никога няма да забравя ръката, които си ми дали, така че не си само приятел, ти си човек, който повярва в мене, които хора, не забравите хората, които те са дали ръка, те са ви помогнали в начало, първите инструктори, първите учители, първите хора, които са ви помогнали, защото те са най-важно, те са история в живота ви, така че не ги забравяйте и винаги едно голямо благодаря, Ники, към тебе, който и си Дарик беше... Радио. Да, и Дарик Радио, и утре ще дойдеш пак, защото имаш рожден ден, Мръснико, и ще почерпиш нашите звукорежисьори. Да, ще дойда и утре, дами и господа, да почерпа и между другото да не забравя, че... На колко ставаш? Толкова, да не забравя, че много хора са ми се обадили, като пусна... Крие Ники, като пуснаме обявата, много хора са се обадили и ми казаха да те поздравя специално и Ангел от Русе, който ни слуша в момента и всичките хора от Русе и цяла България, нали? Имаш много поздрави, много хора са ми се обадили, така че хора имате, обичам ви, наистина, обичам. Разкажи за 15-то издание на София на Международният салса бачата Кизомба конгрес. Да, дами и господа, тази година ще бъде още по-голямо, още по-горещо, още по-хубаво, още за всичките хора, независимо дали танцувате, дали не танцувате. На 6 до 9 март ще направим много голямо мероприятие. Това е 15-то издание на Интернационал бачата салса Кизомба конгрес, който тази година го съчетаваме заедно с грецки танци и народните танци, които ще опитаме да направим най-голямото сиртаки в събота, най-голямото сиртаки и в неделя ще правим най-голямото право хоро. Това е 6-9 март. 6-9 март. Така че, дами и господа, ще дойдат... За Гинес ли? Не за Гинес, защото не извикаме Гинес, просто да го направим най-голямото, съчетаваме 3 страни, 3 държави, 3 танци, Хасабико, Хасапосервико и Суста, които това нещо ни прави сиртагито. А неделя пак заедно с колегите от народните танци ще направим най-голямото право хоро, защото ще има там и хора от Гърция и трябва задължително тези, които дойдат тук, не само да видят колко е красива, нали, София, България, а да видят и колко са красиви народните танци. Вие в Кипър, както ти казваш, Кипър и Гърция, танцувате ли хора? Нашите хора. Както ние танцуваме вашето сиртаки. Значи, тук, аз където им да хода, имам хора в мене, нали, имам музика и тук и в Кипър, да, имам хора, които задължително почваме и завършваме с правото хоро. Задължително. Примерно за welcome имаме винаги welcome, нали, добре дошли с хоро и завършваме с хорото. Ще дойдат... аудиторията са гърци, всичките, идват от цяла Европа, защото сега тази година имаме чемпиона на American Got Talent, нали, за салса. Имаме Косимо, един от най-известните пачата певци, които ще пее пачата. Имаме други шампиони от Испания, които ще танцуват салса пачата. А тези всичките задължително след шоута хващаме на хорото и всичките танцуват. Защото трябва да, все пак, те трябва да разберат, че са тук в България. Когато са тук в България,
те са танцори, трябва да научат и български хора. Това е най-важно. Какво е за тебе танца? Танца за мен е живот. Танца е моето лекарство, за да мога да живея така и хубаво, да съм спокоен, да ми е прекрасно. Танца ми даде всичко в живота си. Почна да танцувам от 7 годишен на професионалния състав в Кипър с гръцки кипърски От кой танци. кипърски град си? С Никозия. И там почнах да танцувам на професионалния състав. Обикалихме целия свят, когато станах на 14-15 години, вече почнахме да пътуваме и точно за това видях красотата на танца. Видях, тогава се запознах и българските хора и видях, че има и нещо общо и те са прекрасни и точно от танца разбираш характера на човека. И видях колко, и кадамбурски хора, това усмивката, които имат, които ги правят с толкова лекота и точно това беше една от причините, които да заобичам България, между другото. След това танцувах по всичките в Аяна, там на ресторанти, на хотелите, танцувахме грецки, кипърски танци, за да, това ми беше работа. И после дойдох тук в България 96-та година, за да уча спортната академия, треньор по танци и учител по физическо възпитание и после психологическа подготовка на танцорите и да продължа с Pambos Dancing Center и да направим тези прекрасни неща От Никозия си? От Омония ли си? Да, Омония. И тази година, Ники, направих една специална песен с текста, моя текст, като Сиртаки, моя текст, с музиката на Янис Пачолис и композиция е Сиртаки, което го начуваме всичките, специално го направих за Омония. За Омония, отбор Омония. Ма вие сте комунисти, Вие сте комунисти. Омония сте комунисти. Което го начуваме всичките заедно. Така че поздравявам и всичките за Омония, която тази година ще спечелиме шампиона. Нашите големи чурбари, цесекари, червени също. Спас Джевизов е легенда на Омония. Да, Спас Джевизов, аз съм му фен, той им беше легенда в Кипър и го поздравявам. И ние като се видиме тук в София се поздравяваме всеки пет. Той е голям човек. Спас е голям. Има ли социален ефект от танците? Хората намират ли си половинка? Значи, хора, първо нещо, танца работи като лекарство. Танца работи като филтър, който остави само доброта да излиза. Няма лош, няма танцори, които да са лоши като хора. Идват и стават добри първо нещо. Там, където не познаваш никой, идваш и за един час се запознаваш с още 50 човека, които танцуват заедно с тях. Казва си името, танцуваш, следващата тренировка идваш, а после отиват, си пият кафе. И има много хора, които са се женили. И има и които са се развели, това да го кажем, но има наистина много хора, които са се женили, има които са направили, заедно семейство, а сега най-хубавото, че водят децата им на танци, при нас, водят децата им на танци и родителите идват при големите, а малките ходят на малките, но от малките имаме деца от 6 години. Фитнес ли е танцът? Не е само фитнес. Това е хубавото на танца, че танците има тази социална среда, която се запознава с хората. Ставаш приятел, правиш повече приятели. Това е и за ослабване, и за ритъма, и за да се чувстваш хубаво. И тези ритми и латино и грецки танци, те са невероятни. И най-хубавото, че влизаш в една много голяма танцувална среда, едно танцувално семейство, което се запознава с хиляди хора. Особено сега на фестивала, като има. И пак ви каза, хора, фестивала не е за хора, които танцуват. Фестивала е за всичките, които обичат музика, обичат танците, обичат да се веселят, да се запознават с хората. Защото имаме 5 различни зали. Една пачада, една саса, една кизомба и една за грецки и народните танци, които имаме жива оркестър на грецкото. Хората ще седнат, ще пият, ще се забавляват. Имаме над 40 школи
по грецки танци. Има латино за тези, които обичат салса, бачата, кизомба. Така че и всичките тези ставаме едно много голямо семейство. Ще запозная си сума един народ. Имаме, нали, от Гърция, Румъния, Испания, Германия, Англия, Франция. Много е хубаво. Добре. Точно за това ни прави едно голямо семейство. Памбус, обичаме те. Чао! И аз те обичам, хора, обичам ви, обичам Ники, всичко хубаво, весели празници на всичките, на Свети Валентин, влюбвайте се, обичайте се!